Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодари ми Ти, че и този следобед ми събираш в Твоето име. Амин. Да си срещнем и да четем Твоето Слово, да разсъждаваме в Твоите заповеди, да получим от Те потешение, насърчение, изобличение и изцеление. Амин. Благодари ми Ти, благодари ми Ти, Господи, че Ти беше верен до смърт, стоя верен, за да можем и сега да имаме тая преголяма надежда, както за земния, така и за вечния живот. Амин. Благодари ми Ти за Твоите обещания, че всички уния, които дойдат при Тебе, нито един няма да бъде изпъден вън. Амин. Че уния, които Те последваха, при възстановяването на Вселената ще бъдат с Тебе и с Твоите свети. Амин. Господи, да не отпаднеме от вярата, да не се отклониме от Теб, но молиме Те, помогни ни да Те помним денем и нощем, и Ти бъди с нас, и ние да бъдеме в Тебе, и Ти бъди в нас и в домовете ни, и разпрасти всички нечестиви. Амин. Духове, които атакуват душите, телата, духовете, домовете на Твоите раби, християни. Благослови ни и помилвай ни, бъди с нас и ръководи това събрание. Молим Те, Отче Святи, погледни на нас през жертвата на Исус и благослови ни в този момент. Господи, благослови ни със здраве, със сили, със ум, мъдрост, разум, дай ни, отвори ни ума да разбираме Писанията и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от Теб, за да не се пронизваме с излишни страдания. Амин. Господи, благослови ни, Душе Святи, ръководи това събрание. Слава да бъде на името Ти. Парализирай всяка проява на дяволите, на падналите ангели, на лъжливите духове. Парализирай дейността им и нека тук в това събрание да се движи Святия Дух, Духът на истината, да бъде с нас, в нас, в роднините ни, в близките ни, прибавяй ги, нашите роднини, привлича ги към себе си. Господи, милост за всички Твои люди. Да, Господи. Днес ще се молим за много Твои люди, за които са ни помолили, да се молим. Прегледай всяка нужда и отговори според Твоята блага воля на всеки един. Благодарим Ти, в Твоите ръце се оставяме, ръководили и парзили Душе Святи. Амин. Така, Боже, да седнете. Казаха ви ден. Ако има големите заблуди. Кажи се. Дали ти казаха видението, което имах за теб? Да. Един тежка категория штангист дигнал штангата над главата. Във вторник беше, когато те няма. Ами, не знам дали штангиста ще ме дигне.
Добре. Явно ще имаш стили. Благодаря. Един пистолет, брат, е да. Пистолет. Такива никелирани. Така. Те таки ги дават на такива високопоставени майки. Стрелят. Обаче куршумите се завъртат така. И завъртат на нека. И аз се чудя, кой е светът. А те били страсиращи куршуми. И показа, е така се завърта на повече 90 градуса. Не, не срещу стрелящи, ама нека на стрелящи. Ама едни черни куршуми са едно друго, едно друго, едно друго. Ами може нещо да ни кълнат, нали знаеш? Ма Господ ни пази. Кажете сега една песен. Бог да пази България. Абе, днес се влезе политика, брат Петър, обаче е един едно богопулване в кризи. България на всичко, това е богопулство за мен и ще пострадам на тази. Абе, остави ги, не се разправите с политиката. Първо, нали знаете, днес е... България на Бог. Мога ли да кажа? Ама коя България, бе, брати? Коя? Географията. А, географията на България е над всичко. Нали Бог е дал тази география? Кто ще бъде над всичко? Днес е благовещение. О, така ли? Днес е благовещение. Ясно е, да. Днес е благовещение. Ден, женския празник. Днес. Не 8 марта, днес. Кой номер беше? Я няма номер, брат. Няма номер. На кое? Върши Бог чудеса. Тук няма номера. Повтаряй, няма номера, брат. Ги махнати номера, защото са само. Няма номера, няма номера. Ето на пункта. Няма ли? Дай да нам. На 60-та страница. Ти поне каза, че не ти хареса много, и аз много те я махнах. А? Ти каза, че не ти харесва нещо от тази песен и аз я махнах. Как си, брат? Добре, слава. Благодаря ви. Дай да я потърсвам се. Ето е една друга пак. И аз съм новите на брат Сочи. И набери ли? Няма я там. Шестдесета страница. На 60-та има ли? Да, да, да. Намеря ли? Горе номер, да, горе. 63. На 60-та страница, казва брат. Най-горе, най-горе номер. Бог да пази България. Да, 60-та страница. А тук тази първия букет, не на кумири. Идоли и коми. Еми не на кумири, идоли. Те иконите не са идоли. Ма, на най-ца разбира. Thank you.
446. 446. Слънце ярко.
446. Слънце Ярко. 446. Да. Ние пяхме. Нека се радваме се, братя. Да. Ние пяхме се, братя. 486. 486. Как
нашата проповед, ако нямаме тая вяра и надежда във възкресението на мъртвите, и ние сега ще прочетеме за първото възкресение в 20 глава от Откровението на Свети Йоанна. Видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключовете на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змея, която е дявол и сатана, и го свърза за 1000 години. След това го хвърли в бездната и го заключи, като тури печат върху му, за да не превластява вече народите до свършека на 1000 години. След което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да седат. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие. И оние, които се не поклониха на звяра, нито на образа му и не приеха белега на челата си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христа през 1000 години. Останалите пък от умрелите не оживяха, докле се не свършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Блажен и свет е, който има дял в първото възкресение. Над тях втората смърт няма власт и те ще бъдат свещеници на Бога и Отца и ще царуват с Него 1000 години. Амин. То тук ще поговорим, може да седнете, за това първо възкресение. Има различни тълкователи, различни учители, които говорят, че първото възкресение е станало, когато Господ Исус Христос възкръсна и някои от старовременните светии възкръснаха, така е писано, разтвори се гробовете, възкръснаха някои старовременните. Времените светии се явиха на мнозина в Йерусалим. Некои така считат това първо възкресение. Но тук ясно се говори за съвсем друго нещо. Някои считат, че първото грабване е на Енох и пророк Илия. И това е грабването. Но истинското грабване е точно това възкресение, когато ще възкръснат само праведни. И ония, които са готови, ще се изменят в миг на око. И така, казва апостол Павел, ще срещнем Господа във въздуха. И така, тия човеци, блажени и святи, които ще участват в това първо възкресение, ще живеят 1000 години на тая земя. Като дявола ще бъде вързан за тия 1000 години и заедно с него падналите ангели, които мамеха и измъчваха хората и мамеха цялата вселена. Разбира се, много православни богослови не го приемат това така наречено светийско царство, обаче в България преди 9 септември имало едно сдружение православно, братство, което се е казвало Добрия Самарян. Те са проповядвали така нареченото Светийско царство. Ама това не е наречено от човеците, защото пророк Данаил говори за Светийско царство. Светийско царство. Когато светиите ще вземат царството, ще да го намериме, да не сме. И така, че аз го вярвам така, както е записано. И така, както пророк Даниил проповядва. Че Сатана ще бъде вързан, че светиите ще управляват Вселената и тогава ще се види, че може да се управлява и може да се живее по Божите заповеди. Когато Сатана е вързан, когато падналите ангели и бесовете са вързани, когато човеците управляват
И когато 12-те апостоли ще бъдат царе на отделни градове, където ще царува мир и благодат и благословение. След като ще бъдат съборени всичките тия царства, апостол, т.е. пророк Даниил вижда, видях най-седне цепидоха поставени престоли и седна стария по дни. Облеклото му беше като бял сняг и космите на главата му като чиста вълна. Престолът му като огнен пламък, колената му като пламък, пламтящ огън. Дойде най-после старият по дни и съд биде даден на светиите на Всевишния и настъпи време светиите да завладеят царството. Ето това е времето, когато светиите ще завладеят царството, когато Сатана ще бъде вързан и аз го вярвам това, че е така, независимо, че официалните богослови го отфърлят и казва, няма да има никакво светийско царство. Ще има. Що пише тук, ще има. Каквото и да правите, каквото и да говорите. Други пак проповядват, че Светийското царство дошло след като Римската империя официално по времето Константин и Велики и царица Елена, християнството е било признато за официална религия. И от тогава, от тая година, 1000 години са управлявали светиите. А толкова народ е избит през това време, така ли, това ли е Светийското царство? През тия 1000 години. Толкова войни, толкова народ е избит. И това е една лъжа, която се проповядва, за съжаление. Нека не ми се сърдат тия богослови, които я проповядват. Какво има тук да се умува? Какво има да се умува, когато е писано тук, че светиите ще управляват света? И нека да видим за Светийското царство ние научаваме още в Лука, когато Исус се преобрази на планината и Моисей и Илия му се явиха в слава. И те в слава, и той в слава. Така ще бъде в Светийското царство. Всички ония, които участват в това възкресение, ще бъдат в слава. Ще бъдат в такава слава, каквато беха Илия и Моисей. В Откровение 1 глава Исус казва: Аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето живея във век и векове. Амин. Имам ключовете на ада и смъртта. И тук братята адвентисти казват, че този ангел действително се Исус. И казват, ангела е Исус. Обаче Исус има ангели, служители и ние четеме това, което е записано. Видах, че от небето слизаше ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змия, която е дявол и сатана, и го свърза за 1000 години. Дали е херовим, дали е ангел, дали е Исус, ние вярваме, че сатана ще бъде свързан за 1000 години. Не може да се пишат и така на Ишлеме 1000 години в Библията и да казват, това е от тук до тук, от тук до тук. И така,
След това го хвърли в бездната и го заключи, като тури печат върху му, за да не прелъснява вече народите, до свършека на 1000-та години, след който той трябва да бъде пуснат за малко време. Затова пишат и апостолите. Защото ако Бог не пощади съгрешилите ангели, като ги сгромоляса в ада и ги свърза с веригите на мрака, предаде ги да бъдат пазари за съд. Също и апостол Юда. Ангелите пък, които не опазиха своето началство, напуснаха жилищата си, запази в вечни окови в мрак за съда на Великия ден. Ние сме свидетели на хора, които са били обладани от бесове и те са изповядали, че са оковани в веригите на мрака. И докато не се покаят, не могат или не желаят да бъдат освободени. В Откровение 12 глава четем: и виде свален големия змей, древният змей, наричан дявол и сатана, който мами цялата вселена, свален на земята, а заедно с него бидоха свалени и ангелите му. Тогава, когато са били на земята, но сега, при първото възкресение, не само на земята, но ще бъдат събрани от земята и хвърлени в бездната и отгоре бездната ще се заключи. Бездната ще се заключи. За съжаление, много хора падат в тая, т.е. душите на много хора отиват в тая бездна, в този мрак и чакат деня на възкресението. Но не тоя ден, а след 1000 години. Тие, които отидат в бездната, ще чакат 1000 години, когато ще се отвори ада и той ще върне мъртвите, за да бъдат съдени всички според делата им. И тук ние четеме, че те именно ще съдат, светиите ще съдат цялата земя и цялата вселена. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да съдят. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие. И ония, които се не поклониха на звяра, нито на образа му и не приеха белега на челото си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христа през 1000-та години. Разбира се, не само изкланите заради Божието Слово, не само мъчениците, но и ония, които са изпрали дрехите си с кръвта на Исус и опазили дрехите си, ще участват в първото възкресение. И те ще бъдат блажени, защото блажени и святе, който има дял в първото възкресение. Над тях втората смърт няма власт. А те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. Останалите пък от умрелите не оживяха, докле се не свършиха 1000-та години. Това е първото възкресение, при което ще възкръснат ония, които са Христови. Така, светиите ще съдат света. Исус каза на апостолите, когато апостол Петър го попита: а ние какво, Господи, дето те последвахме? Той им отговори: истина ви казвам, че вие, които ме последвахте при пак и битието, през създаването на света, когато Син Човечки седне на престола на славата си, ще седнете и вие на 12-те престола да съдите 12-те Израилеви племена. Да съдите 12-те Израилеви племена. И в Откровение Господ говори на апостол Йоан, апостол Йоан е записал, че той ни направи, Исус ни направи пред Бога и своя Отец царе и свещеници
да му служи. И още от тук ние трябва да имаме това съзнание, че служиме на Бога, а не че служиме на тоя, на оня, на партия, на организация, на деноминация, на баптизъм, на методизъм, на православие или на католицизъм, а служиме на живия Бог. Това съзнание ние трябва да го имаме в себе си. Е, некои ще пострадат и в момента много хора страдат. Много хора по целия свят ги избиват заради Божието Слово. Ако намерят в Сомалия или четех наскоро Библия, цялото семейство го унищожават. Запалват му къщата и го унищожават. Тия хора умират заради Божието Слово. Аз чух от на времето в едни руснаци, които беха от Белорусия, пастири, и казват, в Белорусия само пастира има право да има Библия. Ако намерят по дома ти Библията, товарят те на ешелона заедно цялото семейство и заминаваш в Сибир. Остават те там в Сибир на ледовете, който може да оцеле. Ето тия наши братия, руснаци и белоруси, които са измерили в Сибир заради Божието Слово, те ще участват в първото възкресение. И те ще съдят, кого ще съдят? Ще съдят тия, които са ги пратили там. Те ще ги съдят. Те ще бъдат съдиите. Така ще бъдат съдии тия, които са България са пращани по концлагер. И по... Знаете ли кой ще съди? Хората от Държавна сигурност от втори отдел. Евгений Босилков. Георги Тодоров. Те ще бъдат съдиите. Те ще ги изправят тия агенти и ще кажат, защо ни убихте? Защо обесихте еди кой си? Защо стреляхте по еди кой? Защо? Те ще ги съдат. И аз вярвам, че Евгений Босилков и Георги Тодоров са там, между тия. Между това число, което ще възкръснат при първото възкресение. И не само те, но и много други, които са загинали тайни и скрити, които са били избити по най-различен коварен начин, те ще участват в първото възкресение. Ние сме ги окайвали и сигурно, този човек умрял, леле, какво стана с него? Те са го отровили, обаче Господ знае. Господ знае всичко. Има една сестра, която се обвинявали, опълвали, какви ли не приказки са говорили по нея, защото е стояла твърдо за вярата си, макар че е от комунистическо семейство. И та се беше молила, Господи, какво ще стане с мен? Ще участвам ли в първото възкресение? И аз сънувах сън, че е станало първото възкресение и се намирам в Долно Камарци и на площада има една трибуна. Тя, тази жена, която се е тормозили, и аз, моя милост, да се похваля, Господ ни поставя там на трибуната и казва, вие двамата ще съдите жителите на Долно Камарци. Вие ще ги съдите. Защото убеден съм, че едва ли има жител на Долно Камарци, който да не е говорил против мен. Да не се е подиграл. Роднини, близки, приятели, оня, апостол, той е откачения. И аз трябва да ги съда, а те са ми роднини. Дедо ми е имал 12 деца. Две са починали, останалите са създали семейства. От тия семейства са излезнали отделни родове. Прадядо ми, дядо ми 9, всички живи, всички са живи, нали, мисля такива, създали се семейства, техните внуци, сега са на село. Майка ми 7 деца.
И какво да правя аз с тия моите роднини, долу камарци, всички са ми роднини. Освен това аз съм осиновен от леля ми, от още един род Мачканови, който е много стар род и половината село са от този род. И аз трябва тия хора да ги съда. Да ги съдя. Ама тук пица ги съди. И ги виждам на площада струпани и треперат. Така се свири и гледат оплашен. А аз ги гледам отгоре и си викам, баб сене, милички, до един сте ми роднини, няма да осъда ни един. Няма да осъда ни един. Е аз, който съм зъл и казвам, че няма да ги осъда тия мои хора, Исус ли ще ги осъди? Исус ли ще ги осъди? Не дойдох, за да съдя света, но да бъде светът спасен чрез мене. Който дойде при мене, няма да бъде изпаден вън. Дойдете ме, мои братя сънародници. Братя българи, дойдете при Исус. Дойдете, няма да ви изпади. Но не дойдете ли, ще чакате 1000 години. И след тия 1000 години ще бъдете изхвърлени, ще възкръснете и ще бъдете съдени по делата си. Ако сте праведни и сте вършили праведни дела, ще се оправдаят. Ако обаче сте вършили гнусни дела, ако сте клеветили други наши сънародници, ако сте убивали българи, еми ще трябва да отговаряте. Ще трябва да отговаряте, поне се говори, да се молим за България. Бог да благослови България. И аз питам, коя България? Която, тая България ли, която застреля в Царов? Тая България ли Бог да я благослови? Която застреля в Царов? И не само в Царов. Владимир Заимов, другите. И ги изтрепаха. И тая България. Е тия, които са ги избили, ще трябва да отговарят. Или тая България, дето отрепа Георги Марков. Или Евгений Мусилков, или хиляди като тех. Ами тия човеци, които са вършили тия престъпления, ще бъдат съдени. И ще ги съдат убитите от тях. Ще ги съдат убитите. Георги Марков ще съди убийците си. Съдния ден той ще ги съди. Ще ги съдат. Има ли шанс за тех? Има. Сега Бог дава шанс. Покайте се. Признайте си греха и изповядайте греха си. Покайте се, защото при Бога нема, той няма да се церемони, че аз съм патриот, че заради родината застрелях в Цар, заради родината застрелях Георги Марков. И нали, Господ сега е браво. Браво, ти си голем патриот. Затова, мили брати и сестри, нека да се подготвим да изпереме дрехите си. Да изпереме дрехите си, моето състояние се влуши в момента, когато аз помислих, аз съм и казвал, макар че и Количев стана и каза, че не е верно, нали, имал съм видение, но аз ви казвам, че не е видение. Аз издъхнах, душата ми излезда и отидах в небето. Не е видение, това е видение, ако се да и го гледам. И като се върнах от там, ангела ми каза тук в лявото ухо, дишай! И аз поех дълбоко въздух и съм и бех целия една бучка лед, бех измърнал. И сега си помислих нещо, бех нещо, Господи, абе защо ме върна? Защо ме послуша да ме вършаш в тази грешна земя? Що не си ме остави там? И като казах така и сърцето почна да прескача, вика, лесна работа, ще прибера. Щом бързаш? Ако искаш лесна работа. Защото освен от това връщане, от тогава съм натрупал грехове и си мисля, сега Господ ми е сърдит. Не ми е сърдит. Не ви е сърдит и на вас. Той е забравил греховете. Ама дявола ни ги напомня и ние си ги помним. А и такива учители има, особено православната църква, помнете всичките си грехове, откакто се помни. И ние само цял живот ще се въртим главите и греховете си. Това ли трябва да правим?
Синко, прощават ти се греховете. Исус казал им, да помниш греховете и цяла вечер. Дъще, прощават ти се греховете, иди и не съгрешавай вече. Казали, да помниш греха си, цял живот и цяла вечер. Не се занимавайте вече с греховете, изповядайте ги, оставете ги, обаче не ги повтаряйте. Не ги повтаряйте, защото не знаеме в кой час ще дойде. Така казва Господ. Бъдете и молете се, защото ще дойде като крадец. Като крадец. Нощен. За едни ще бъде нощен, за едни ще бъде ден. Защото половината земя ще бъде в ден, половината в нощен. Но той ще дойде в един и същи час. И горко ви, ако ви намери, заспали. Кога сме заспали? Когато сме забравили. Забравили за нашия Господ. Забравили сме Неговото Слово. Забравили сме църквата. Църквата Му. Забравили сме. И се занимаваме с земни разправи. Съдиме се. Съдиме се за ниви, за имоти, за къщи. Съдиме се, че некой ни обидел или наранил. Съдиме се. Сега аз съм разочарован от този Станимир Стоилов, защото изглеждаше много смирен човек, нали, треньора на Левски, и вчера чувам, съди отбора Левски за 70 000 лева. Да му плати 70 000 лева. Нещо го обиди. И има хора, които се съдат е такива, за една дума, за обиди, на скърбления. А защо вие, християните, не си останахте обидени? Защо не се оставите да ви вземат нивите и имота? Защото първите християни точно това направиха и апостол Павел пише, когато към евреите с радост оставихте да разграбят имота. С радост се оставихте да ви изграбят нива. А ние за една нива или за нещо се съдим и караме се. Защо са с радост? Защото са знаели истината. Имат друго отечество. Такъв е бил реда. Ние сме го говорили това, че преди падането на Йерусалим, ако някой посочи и каже, той е християнин, християнина го разпадат на кръст, а той, дето го е предал, отива и му взима къщата. Обаче аз познавам хора, които след 9 септември се настаниха в къщите на други хора, и целият им род изчезна. Убиха този човек и се настаниха в къщата. На 9 септември. И децата им се чудат. Защо сме болни? Защо? Ами, защото дядо ти, баща ти е извършил убийство и се е настанил в къщата на убития. И един пример има от две сестри. Дойдоха у нас. Аз, мъжа ми, децата ми, снахите ми, внуците ми сме болни. Какво да правим? Аз съм и казал това. Пример, тя не го приема, сърди си тази сестра. Моля се и гледам пред нейния вход, младост две живе, една плоча се вдига така нагоре и съсира на кръв. Викам, сестро, кръвни навигони вас. Ами да, моя баща е бил чистач на партията. Партията осъжда тайно некои на смърт, баща ми отива и го ликвидира. А сега? А сега какво да правим? Е, какво да правим? Отричам се. Почитам баща ми, обичам баща ми. Отричам се от делата му и Бог ще раз унищожи това нещо. Но и другата сестра имаше същия проблем. На нея пак дядо е бил чистач на партията и когато тя се отрича по мирния договор и каза, обичам и почитам дядо ми, но се отричам от делата му, изведнъж скочи от стола и казва, освободена съм, нещо стана с мен. И до ден днешен освободен. Първата сестричка и до ден днешен не е освободена. Мъжа и почина, болни са. Защо? Защото чита, че партията е била права.
да обсъди невинен човек и той да отиде да го гърби и да го убие. И да го убие. И сега, какво да правим ние, грешници? Избелете дрехите си, очистете се. Очистете се, защо да стоиме 1000 години и да чакаме възкресението на мъртвите. 1000 години! Обаче тук има условия. Блажен, свят, оня, който участва в първото възкресение. И сега, не подценявайте нито новорождение, нито водното кръщение, нито духовното кръщение, нито говорени езици, нито дарбите. Защото ако ги подценявате, ще се намерите при тия, дето ще чакат 1000 години. А ония, които ги приеха, какво им даде право? Да се наречат деца Божии. И Господ ще си хвърли ли децата в ада? Вие, вашите деца, ще ги хвърлите ли в ада? Ще ги хвърлите ли? Освен ако сами, ако сами не се отклонят, както мнозина се отклоняват. Мнозина се отклоняват, нали? Синове, дъщери на вярващи хора, на кръстени. Живота си е мой, ще го живея както си искам. А след смъртта да ме хвърлят където искат. Така ще стане. Така ще стане. И тоя баща и тая майка ще съжаляват много за такива герои. Живота си е мой, ще върша каквото си искам. И ние сме свидетели на такива хора. Ние сме свидетели, нали? Една сестра, той идва тук, момчето, обладан, наркоман вече, вярваш, новороден, кръстен със Святия Дух, прекрасен младеж, хубав младеж. И решава да си поживее с такива светски приятели, негови съученици, с студенти, започва да се събират, да си пиват, сбиват се, идва полиция, той е удрен полицай, вкараха го в затвора, осъдиха го, затвора се научи да взима и наркотиците, обладаха го демоните и бесовете, ти го каниме да дойде да се моли, той стигна и там до вратата и из вратата избега. Ела бе, Здравко бе, ела бе! И из вратата и да го нема. Тая майка как се чувства за този син, дето го е възпитавала? Тук дойде един друг младеж от една евангелска църква, отиде да... Да се молиме, брат Петре, да вземе изпитите с отличие, да се молиме да замине в чужбина да учи, да се молиме, ние се молиме, постиме, ето тук бележките, молиме се синовете, дъщерите им да завършат с отличие. Завършиха и заминаха за Америка. Оттам се върнаха антихристи. Един станал будист, друг станал антихрист, чита, че сме заблудени християните, друг безчести баща си и майка си, е, станаха светила на науката. А къде ще си събудат? А къде ще си събудат? Казвам тия примери, макар че ме укоряват много. Кой си ти да съдиш? Не съда никого, бе, аз само казвам кой съм видял. Само ги повтарям тия неща. 70 и коя година беше, и първа, и втора, забравих. Чувам глас на сън. Стани, излез на двора. И аз ставам. Погледна часовника, 3 часа през нощта. Ставам. Отидах на двора, на пътеката и викам, Господи, защо ме дигна? Какво да правя тук на двора? И минава едно огнено кълбо над главата ми. Така се движи. Мина над главата ми и замина към стадион Херем. Лягай да спиш. Лягам да спя. Сънувам сън, че съм там на полето. И това огнено кълбо пристига, каца на земята, земята се отваря, огнени пламъци излизат от земята,
И виждам, че в това кълбо няколко дяволи носят негово святейшество патриарх Кирил. Това виждам, пред Бога го говоря. Кириле, ти знаеш ли, че той е знал 5 езика? Той е бил толкова културен и интелигентен. Не знам. Това видях, това казвам. От Бога ли е? Вие ще видите в съдния ден. Какво може да прави? Можем да се молим и Господ да покаже милост към такива човеци. Към такива човеци. Ще участва ли той в първото възкресение, ако е предавал братята си? Доколкото знам е бил анархо-комунист по убеждения. Дали ще участва? Сънувах сън. Иди кажи, найди кой си пастор, председател на Евангелски съюз, да се покая, защото ще умре от инфаркт. Да спре да предава братята и сестрите. Да се покая. Отидах и му казвам, той вика, не е точно така, както го казваш. Не е точно така. След няколко дни почина, умра от инфаркт. Председател на Евангелски съюз. И сънувам сън. Между другото, той проповядваше, че покривалата на жените е ориенталщина и се отнася само за Ориента там. Не се отнася за България. Освен това проповядваше, че на тайната вечера виното е било грозно сок. А пък в Кана Галилейска Исус е направил водата нещо като на оранжада. Не е вино. И аз сънувам сън. Един хор, жени облечени в снежно-бели дрехи, брилянтни, както каза брат Иван, имал леко виденице. Брилянтни, с българска шевица тук. Нали, знаете, с червено или синьо. И пеят Христос възкресе из мертвих, смерт и усмерт по прав. И двама ангели го водят, той е брат пастир, и му казват, пей. Той казва, пей! Донесаха му един акордеон, сложиха му тук на работа акордеон и каза, свири! Обаче той като каза така, се оказа, че няма, има само тия пръсти. С тия пръсти са му останали, другите са отрезали. Некои казват, че тия пръсти е нарушавал 8 от Божите заповеди, само 2 изпълнил. А други читат, че това са пръстите, с които е казал. Петър Велев е такъв и такъв. Панчо е един какъв. С тия пръсти е сочил хората, които след това са ги тормозили. Не може да свири и не може да пее. Понеже не може да свири, изведнъж, както го гледах, той се смали, се маха му кардиона, смали се и стана е толкова малко джудже. С голяма глава, но като малко джудже. Това видях, това ви казвам. Това видях, това казвам. Не бива да говорим и за презвитерите, освен пред двама свидетели. Аз говоря пред 200 свидетели. Че това съм видял и това го казвам. Защо? Защото когато му се каза, той знаеше с кво се занимава и каза, това не е така, това не е вярно. И когато отидах при друг човек, Петко Бачваров, него мога да го кажа, редактор на вестника в Кремиковци, иди му кажи, че и той е станал информатор и носи информация в партията, и ако не се покая, ще умре от инфаркт. Този човек ми каза, вярно е, брат Петър, вярно е. Станах член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Ще се сближи с Петър Велев
И ще ходиш с него, къде ходиш и докладваш, какво говори, къде ходи, адреси и така нататък. Спирам. Жив е и днеска. Какво трябва да се направи, когато не изобличава Святия Дух? Вярно е. И остава жив. Ложиш ти, какво да правя? Какво да правя? Не съм ги аз наказвал, не съм ги аз. Просто само сме предупреждава. Ози ден видех Христо Количев в неделя. Миличкия стана ми жал. Едва пристъпва. Ама едва сгърчил се на кой е така. Едва. Не може да се качи на колата. Господи, моля ти се. Смили се за него. Няма да се молиш за него. Няма да се молиш. Той беше предупреден. Когато каза на вода на Конгрешанската църква Исус е ял квасен хляб на тайната вечера, сестра Тинка Галча беше до мен и каза, брат Петър, чух глас. За тази дума го свалям от амвона. За тази дума, че Исус е ял квасен хляб. И сега, ако те си ядат квасен хляб, това си е техен проблем. На другата неделя дойдоха две чипки, едната с униформени милиционери, едната с цивилни милиционери и го свалиха от амвона. И сега и днеска той не е съгласен, че са го свалили за това, че е квасен хляб, а са го свалили, защото е развивал трескава религиозна пропаганда. А аз знам, че са го свалили, защото каза, че хляба е квасен. Вие разбирате ли колко е страшно да се изопачава Словото Божие? И да се говори на ешлиме. И че и така може, па и иначе може, па и с кърпи може, па без кърпи може. Па и това може, па и онова може. Щом го пише тук, това е закон от Бога. Дума казана от Бога не може да я променя с човече. Защо? Накрая ще разберете защо. Защото който изопачи тия думи и прибави към тях в тая книга, Бог ще му прибави язвите и поразите, описани в тая книга. Който прибавя към Библията, а който отнеме от нея и каже, това не е важно, онова не е важно и това не е важно, Бог ще му отнеме какво? Вечният живот. Ще му отнеме делът от вечния живот. Оне, който казва, че не е важно жените да се покриват. Оне, който казва, че не е важно хляба дали е квасен или безквасен. Че не е важно. Оне, който казва, че не е важно човек да бъде кръстен във вода. Или не е важно да бъде новороден. Или не е важно да бъде кръстен със Святия Дух. Че не е важно. Важно е, всичко е важно. И като отнемаш, отнемаш дела си от вечния живот. И ще искаш да участваш в първото възкресение. Блажен и свят. Оня, който участва в това първо възкресение. Знам, че има проповедник, знам, че има богослови, които казват, няма да има първо, няма да има второ възкресение. Ще го видите, само че ще чакате 1000 години, вие, които казват, че няма да има първо възкресение. Че Исус няма да дойде, и че ония, които са готови, ще го срещнат в облаците, телата им ще се изменят в миг на око. И така ще царуват 1000 години. Това е 1000-годишното царство, или нареченото от Данаил Светийско царство. И не знам дали знаете, но това братство на добрите самаряни е осъдено извън закона, анатемосан от православната църква, защото те проповядваха, че ще има Светийско царство. Мени да ме анатемосват, което и да правят, аз повтарям. Ще има Светийско царство, където светиите ще управляват света. И президент на България ще бъде Свети Иван Рилски, а министър на вътрешните работи Васил Левски. Амин. Съгласни ли сте? Да. Амин.
министър на правосъдието Ботев. А министър на правосъдието предлага Панчо да бъде Христо Ботев. Които и да са сини, червени, бембели, зелени, които са избивали, трябва да се свестат и да се опомнят, защото ще чакат 1000 години в ада. Които са предавали хората, които са ги убивали. Тук съм сигурен за някои хора. Разбира се, слушах по телевизията някаква жена рекламира своята партия и казва, че са допуснали голема грешка, защото преди промените държавна сигурност е разполагала с 900 000 информатори. Всеки член на партията е бил задължен по устав да дава информация на органите на МВР. Но трябват още. Те са малко, казва жена. Трябват още информатори. Ако информаторите са давали верна информация и са говорили истината, няма да имат проблем. Но ако са прибавили и са лъгали, и ако заради тази информация са знаели, че този човек ще бъде осъден, или ще бъде убит, как ще се яват и как ще участват в първото възкресение? Два пъти бех в бившия Съветски съюз и при втория път пътувах сам. И когато си тръгнах оттам, дойде при мен един младеж и ми каза: ако кажеш някъде в България, ще ме разстрелят. Ще ме разстрелят. Аз съм твоята сянка. Поехте от Унгени, където пътува, аз бех зад теб. Аз те наблюдавах. Това ми е задача. И къде си ходил, и в коя църква влиза, всичко съм бил принуден да докладвам. Но друго не съм говорил. Аз съм сигурен, че това момче, той сега е старец сигурно, ще бъде между тия блажени. Никакъв не съм. Никакъв. Един българин там, смотан българин. Но дойде да ме предупреди. Дойде да ме предупреди. Една сестра ме спря там на халите и каза: брат Петре, знам, че Господ те употребява. Защото видех някакви неща, знам. Обаче те моля, много те моля, пази се от мъжа. Всеки ден идват хора от държавна сигурност и го разпитват за хората в църквата. Всеки ден. Пази се, не му се доверяй. Той беше пастир на една евангелска църква. Един мъж дойде от дома, позвъня и казва: брат Петре, идвам да ти кажа, че моята майка е информаторка на държавна сигурност, да се пазиш от нея. Довиждам. Довиждам. Качвам се в трамвая. Един мъж каза: брат Петре, може да слезем и тук. На Майчин дом ни се казва там спирката, преди гарата, в градинката. Може. Ела тук с мен. Заповядай. Какво има да ми кажеш? А Петре, искам да ти кажа нещо. Моята жена е агент на държавна сигурност. Много активна в църквата, но тя е агент на държавна сигурност. Не й се доверявай. Не й се доверявай. Кои са моите брати и сестри? Руснака, сестрата, жената на пастира, мъжа на много духовната, сина на тази. Нито бехме приятели, нито сме роднини,
Кой ги накара да ви предупреждава? Кой ги накара? Ето те са истинските ми приятели, братя и сестри, които ме предупредиха. Пази се от той, пази се от той. И съм сигурен, че те ще светят там в небето, защото предпочетаха да защитат християнина, вместо да защити майка си, да защити християнин, вместо да защити жена си или мъжа си, или да защити християнин. Затова ви казвам, ако има между нас такива, които са били такива информатори и са се занимавали с такава дейност, сега е времето да отидат и да кажат, или да дойдат и да кажат, брат Петре, аз съм писал доноси против теб. И аз ще го прегърна и ще му кажа, знам, брате, писал си ги, защото са те притиснали, защото си бил принуден. От сърце ти прощавам. Сега е времето, защото после, след първото възкресение, трябва да чакат 1000 години. А 1000 години са много време. И така ние ще продължим следващия път. Дали, разбрахме се, че всичко това е писано и в пророците, и в апостолите, че всичко това ще се сбъдне и че ония, които Господ ги осветил, ще бъдат съдии, когато бъде съден цялата Вселена, когато бъде съден град София, когато бъде съдена България. И затова аз вярвам, че ще дойде това време, и то не има да стане след тия избори, нито съдиите ще бъдат светци, нито министрите ще бъдат светци, но дай Боже да бъдат поне, да имат страх от Бог. Да имат страх от Бога, че рано или късно ще отговарят за делата. Рано или късно ще отговарят за делата. А е писано, горко на управниците в последно време. Предстоят им жестоки изпитания. Предстоят им на управниците, а хората се борят да стане управник. Борят се, плащат, лошат, машат да стане управник. И не знае, че му предстоят страхотни изпитания. И в тия изпитания, ако се провали, ще се пържи в ада. И ще чака 1000 години. Страшния съд, и за да се видят добрите му дела. Ние ще продължим следващия път със същата глава. Няма да разтегаме много, много наведнъж по цяла глава, като че ли е много, нито може да го запомним, нито можем да разбереме нещата. Имаме много хора, за които трябва да се молиме. В Исаия някъде сега, не мога намерих, има там където лъвът ще еде слама като вола, дето ще играе по дупката. Да, 1000 години. Това ли е 1000 години? Да. Значи се включва след подреждане. И като говори за управници си спомних, прегледах в интернет светските новини, нали, англи ги така платяха нещастия и думите на мириса председателката. Аз не съм много жени да ни управляват, обаче то път и така шапка изсвалял. Пострадалите са, казва, в мислите ми и молитвите ми непрекъснато. Мислите и молитвите, значи тя се моли. Коя тя? Тереза Мей, това е мириса председател на Англия. Пострадали. Тереза Мей. Мириса председател на Англия. Пострадалите, които са сега казват, те са непрекъснато в мислите ми и в молитвите ми. Представи се на кой се моли. Вижте, а формата на управление, дали е република или монархия, не е толкова важна. Важна е какво правим и какво работим. Защото доколкото аз знам, царското семейство, мисля, че сестрата на царя е била медицинска сестра. В Русия дъщерите на императора са били медицински сестри, са били по фронта и са превързвали ранените. Това не зависи дали си цар или си републиканец, а зависи какво е сърцето ти.
Какво е сърцето ти? Разбира се, тук аз не рекламирам ни монархия, ни република, защото знаем какво стана и при монархията, какви безобразия стават и при републиките какво става. Но рекламирам царството на Господ Исус Христос. Приемете го. То е царство. И има само един цар. И той се казва Господ Исус Христос. Господ Исус Христос. Приемете това царство и ви пожелавам да участвате в първото възкресение. И да вярвате. Да вярвате на думите на Исус. Който вярва в мен и в оня, който ме е изпратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Това е заключение. Този, който искрено вярва на Господ Исус Христос и на този, който го е пратил и вярва на думите му, и тия думи са в него, и той е в думите му, в словото му, и това, което слуша и изпълнява словото му, той ще заприлича на човек, който изградил къщата си на канара. И ще дойде първото възкресение и той от обвиняем ще стане съдя. Но он е, който не иска да повярва, който не иска да приеме Господ, който хули Бога, който хули Исус, ще му се наложи да бъде обвиняем и да чака 1000 години. И да чака 1000 години. Ако има между нас някой, който не е повярвал, който не е приел Исус, сега е време да каже в сърцето си: Исусе, приемам те, ела в моя живот. Кажи, Панчо. Може ли един въпрос? Има избори. Отново биват избирани тия, които 27 години вършат безобразията. Ние сме направили, да речем, друг избор. Тогава Бог ще ни защити, нали? Въпреки това, че има управляващи и излезе нечестиво. И сме направили лошия избор. Ние не сме гласували за нея, ние сме направили друг избор, но си останат някои от тия нечестисти. Бог ще ни защити, нали? И сега, няма да се оправдаваме нито, че сме гласували, нито, че не сме гласували. Искам тук да се разберем. Аз избирам един кандидат, депутат или министър и гласувам за него. Аз му гласувам доверие. Обаче той не оправдава доверието, става грабител. Сега аз може ли да отговарям за неговите дела? Аз му гласувам доверие. Така че никой няма да бъде съден за това, че е гласувал за той или за оня. Избираш той, харесва ти той кандидат, той говори, че ще оправи България, нали, за 800 дни или за 1000 дни, но не я оправи. Не си виновен, ти си дал мнението, ти си дал гласа, ти си дал. Но тук е друг е въпроса. Ако ти знаеш, че този човек е разбойник, знаеш, че е крадец, знаеш, че лъже и гласуваш за него, ставаш съучастник. Това ли искаш да? Ставаш съучастник. Искам да кажа това, че за пореден път някои хора, защото вчера, оня ден, колежката ми вика: това, което БСП е направила, за мене никой не е направил. Ще гласувам за БСП. Добре. Нали? Обаче за нас БСП е, да кажем, е нечестива партия. Ние айде пак ударяме на политика. И ако се въведе, се въведе отново режим на БСП, ние ще бъдем защитени от Бога, нали? Защото и режим да дойде, и мюсюлмански, и комунистически, ти си защитен, ако вярваш в Бога. Да, това искам да кажа. Думите на цар Давид са така: винаги слагам Господа пред себе си, той като мен, аз не имам да се поклата. Ето един управник. Правете си смет. Сега, разбрахме ли се, не трябва да се занимаваме сега с политика, но питам дали ще бъдем защитени. Не мога
не мога да одговарам аз за делата на некав политик. Ами, Панчо, 99% и 99% сме гласували за Тодор Живков. Нали ти ще гласува? Е, Господ ще ме държи ли отговорен за делата на Тодор Живков? Теб ще те държи, но нема да те държи отговорен. И не може никой да се оправдае. Гласуваха ми доверие, щом ми гласуваха доверие, аз ще си вършея както си искам. Ще отговаряш. Ще отговарят и съди, и управници, и политици, и червени, и сини, и зелени комунисти, и всички ще отговарят пред Бога. Това е положение. Но имате свободна воля, всеки да гласува по съвест, да пита сърцето си и да кажа, Господи, да гласуваме, да не гласуваме, какво да направя. И никой няма право да насилва другия, да го кара да гласува за тоя или за оня. Нема право, немаш право да ме караш аз да гласувам за тоя, че тоя бил патриот, той не ми е по-голем патриот. Аз имам собствено убеждение. Нито искам некои от вас да бъде насилван. Да бъде насилван по този начин. А ако много имаш доверие на некой кандидат, бъди абсолютно сигурен, че ще бъдеш разочарован. В това бъди абсолютно сигурен. Ще бъдеш разочарован. Затова не дейте. Защо? Защото уповавате на човешка мишца. Не уповавате на Бога. Уповавайте на Господ. Молете се, Господ, това да бъде в България. И сега проповядвате да не се гласува. Или да се гласува там. Не приемам никой. Ами 60 000 братия от Турция идват да гласуват. И вие като не гласувате, ще ни управляват малцинствата. И това ли искате? Ама не го искате. Е, като не го искаш, какво искаш? И не го пропагандирай това. Дай да говори българите да не гласуват. Само турците да гласуват и ромите. Това ли искате? Който иска да гласува както си иска. Но край днес е ден на размисъл, не на реклама. Ние говорим за друго царство, за небесно царство, което нема нищо общо с тия земни царства. Но тия земни царства ще бъдат победени от това небесно царство и светиите ще управляват света. Добре, ако имате нещо върху Божието Слово, вие знаете, че днеска е последна събота, имате това право, тая възможност да питате. Кажи, сестра, ама излез напред, че там няма да ти чуя. Имам едно безпокойствие, което от мен излиза и кого и как съм се заговорила, всеки казва, че не знам за кой да гласувам вече. Остави гласуването. Остави да гласуваме. Ама днеска не е ден, в който трябва да се помолиш. Прочети си Римляни и 13 глава. Айде. Може днеска, може да кажа. Може да направим да опитваме до Господа. И сега, сестро, може да направим допитване, аз не съм решил, тая нощ ще се моля Господи за кого да гласувам. И ако ми каже, тоя номер пусти, ще го пусне. Защото не знам, не ги познавам хора. Всички да се молим, всеки по-отделно и да получим това, което Бог казва. Искаме да дойде този, който Бог го одобря. Който е изгонан, не верват в него, християни да дойде. Ама много се пишат християни, бе сестра. Ема Бог да ни покаже път. Еми Бог, ето го. Ние не може да се осветим. Ние сме като едни овце бремена, там да съм на Христопът. С нощи ни викаше там, братя българи, християни! Ние сме се
християни, а когато предложиха 4 пъти в Народното събрание да се въведе вероучение, той 4-те пъти гласува против вероучение. А сега с нощи говори християни. И какъв християнин? Лъжа Христ. Айде да не го казвам. Патриот. Е много голем патриот. Днеска е ден за размисъл и ще ни накажат, ако агитирам този образ. Имате си разум, разсъждавайте, имате си молитвен дом, имате си дома молитви, молете се, Господи, открий ми, открий ми. И ако ви се каже, гласувай за това, гласувай. Ама ти ще кажа, ама това не е най-добрия. Ама Господ може да го направи най-добър. Това, дето е най-лошия, Бог може да го направи най-добър. Той може да го умеси и да го направи най-добрия. Има една партия на зелените. Айде! Е, Панчо! Тук е партията на християните. Дали са християни, казвам, че има една партия. Ти не ме ли чу преди малко? Има червени, сини и зелени комунисти. Нали? Има червени, сини и зелени християни. Ама не се води по боите. Добре, некой друг, защото днеска е последна, но не за политика. Моля ви се, не ме занимайте, ще ме вкарате в беля. Днеска е ден за размисъл, не мога да агитираме. Молете се, Господ да ви открие. Господи, искаме ти да ни управляваш след чрез твои помазаници, които ние може да читаме, че не са помазаници, но те да говорят истината. А кой е истината? Ето тук отзад, вижте. Кой е истината? Исус. И когато един човек говори само истината и обича истината и защищава истината, Господ ще го защити и ще му помогне. А друг ще се казва, аз съм християнин, ще говори лъжи и ще мами хората и ще иска Господ да го защити. Няма да го защити. Добре, няма въпроси, да се моли. Тук има бележки, ще ги прочита. Петре, къде си скоро не е идвал? Кой? Деси. Не знам къде е. Има ли някой? Ходи ли на Божия църква? Де си? Не, не викам, не се провикам. Не. Тя застане тук и каза, брат Петре, мога ли да се помоля? Да. И ти никога не си отказал. Та и аз като се помоля, ме моля да си прочета една молитва после. Ако ми разрешиш. Ама моли се ме, всеки един от вас може да се моли. Всеки по време на молитвата и свършвай молитва, дигни глас, моли се. Ако искате, аз няма да се моля. Ма не бе, има такива молитвени събрания и по всички евангелски църкви. Молете се, брати и сестри, един се моли, друг се моли, трети се моли. Може да се даде тълкование, може да се даде език някой да заговори. Нека да имаме тази свобода. Брати и сестри, да подкрепим в молитва сестра Светлана. От страха, който постоянно я преследва, сестра в Господ. Сега искам, понеже много сестри ми се обаждат с този страх. И ги питам. Окултни практики? Не. Баяне, врачуване, магион? Не. Може би 90% от страха идва от окултните практики. Нали писано е там, че те ще има страх, дето няма страх. Тие, които ходят по врачки, гледачки, баячки, занимават се с окултизъм, бели магии, черни магии и страха им е сигурен. Но има още една причина за страх. Когато некоя жена или некой мъж отиде и оскверни брачното легло на някого, тоя човек осквернява собственото си брачно легло
и брачното легло на брат си или на сестра си. И тия хора ги напада страх. Защо? Ами защото са под проклятие. Защото си мислят, че това е дребна работа. Че това е голяма работа. Нали, чух глас, когато тук ставаше дума за някои сестри, е голема работа, нали, имала там връзка. Връзка имала с един женен мъж. И аз чух глас, когато за нея се моли. Всеки, който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има отворени вратите на ада пред себе си. Повтарям, който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има вратите на ада отворени пред себе си. Това е истина. Но масово този грах се подценява. Еми, голема работа. Еми, голема работа. Имам връзка с един мъж. И казвам и напоследък ми се обаждат много сестри, които са ги нападнали страхове. И тия страхове са именно от такъв грех. От точно тия грехове. Ама не, аз окултни работи нямам. И още нещо искам да ви кажа. Неделя една сестра, може да говоря с тебе, брат Петре, аз повярвах от вашите предавания, от интернет намери ги и повярвах. И започнах да ходя в една евангелска църква. И пастирът на евангелската църква каза, ако имате икони, картини, библейски сюжети, образи, съберете ги и ги хвърлете в тоалетната. Ако не ги хвърлите, ще имате проблем. Ще имате проблем. И аз послушах. Събрах ги и хвърлих във външната тоалетна. И от тогава страшни проблеми. С децата ми, с мене, с мъжа ми, страшни проблеми. Какви са тия учители? Какви са тия учители? Защо не вземат портрети на баща си и майка си и да го фърли там в туалета? Какво е това? Кощунство! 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 И това е една от причината да ги гонат страхове. Защото не знаят какво правят. Какви са тия учители? Ето казва ми, поканиха ме тук в Елинска, един Елинска околия, от село на село, с брат Томи, тръгнахме от къща на къща, от село на село. Хората са изпаднали в страшни ужаси и страшни страхове. Страхове не могат да спят по цели нощи. И въпросът ми беше един и същи. Имахте ли икони? Имахме. Къде са? Туалетно. За това са ми страхове. Ама те казаха, че картини библейски, това са идоли. А този календар там какъв е? Това какво е там на календара? Това картини ли са с библейски? Библейски, ама те не са икони. А това е същото мисъл. В другото село. Брат Томи е свидетел. Е, тия учители, какви учители са? Ама от де да знам? Така ми казаха. Еми, той може да ти кажа, ти да се фърлиш под влака, ще легнеш ли пред трамвая? Пастира може да ти кажа, легни пред трамвая да те сгази там. И ти ще отидеш, ми разсъждавай. И тя казва, и от вашите предавания чух за Дейвид Улкерсън, който е предупредил Ню Йорк, че ще бъде наказан за това, че са се погаврили с една икона на Света Богородица с един кръст. Погаврили се и наказанието дойде. И наказанието дойде и понеже видех, че той чух, нали, и видех, че след това дойде наказанието и затова повярвах и сега съжалявам, изповядам си греха, че послушах този пастир. Горко им, защото наричат образите с образа на Исус, на майка му, Света Богородица, на апостолите, идоли. Идоли ли са това? Идоли може да станат. Кога? Ако кажа икона, изцери ме. Тогава тя става идол. Картина, изцери ме. Тогава става идол. Казвам това, защото страдат хората поради тия лъжи учители. Много преди те да са измислили тая глупост, е имало иконоборско течение в църквата, което е било унищожено и разкапано. И се е стопило.
А това иконоборство е дошло от антихристите. Всеки образ на Исус да бъде заличен от земята. И техните образи. Техните образи, същото е било в Съветския съюз, 62 милиона такива храмове са били взривени, унищожени, икони, всичко е било съсипано. 62 милиона са били избити. Сега сестра ми е чула, Путин е казал преди известно време по телевизията, престарахме се, 54 милиона са избити в Съветския съюз по време на революцията, контрреволюцията и борбата с бандитизъм. А генерал Лебед каза, 66 милиона са избити, сега Путин е намалил там 8 милиона, може по-точно да се изчислени. Какво е това? Какво е това? Човещина ли? Да избиваш собствените си сънародници. Но това е едната и от другата страна. Не само едните, и другите се убиват. И другите и белогвардейци също избивали. Не само червените. Може би знаете, че Колчак е изтрепал около 100 хиляди евреи в Украина. 100 хиляди евреи. И едно момче, един младеж, го е гръмнал в Париж. Бил е там в някакъв ресторант, това момче отишло, бам, с пистолет и генерала заминал. Еми, тая кръв на тия хора вика към Бога за отмъщение. Има проблеми, ще имат проблеми. Това е хора, които са виновни само с това, че са родили евреи. Или само с това, че са руснаци, или само с това, че са германци. Може, не може да благославяме убийци. Така, има ли други нужди? Кажи, брат, що? Предполагам, че майката на Марина я имаш в списъка Емилия. Обадих се, че била паднала и нещо пострадала. Емилия на Марина майката. На Марина, Емилия. Да, дали си спомниш? От... беше от... мисля, че от... нека на поиското се отбежда беше... Марина, която работи сестра в окръжна болница. А, Марийка, да, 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 да. С... майка е паднала. Да, нещо съм. Добре, ще се молим и за мен. Брата и сестри, да се молим Господ да ме срещне с правилната и подходяща жена, с която да бъдем на един дух по Божията воля, ваш брат Авин. Не само той е брат, и други брати искат, и сестри искат да се срещнат и да създадат семейства. Господ е сватовник, но търсете го. Търсете го. Защото когато Господ ви каже и вие не обърнете внимание, втори път няма да се занимава с вас. Той ще ви каже, ето това момиче е за тебе или тази жена е за тебе. Ако искаш, ожени се. Ама та не ми харесва. И после пак се молиш. Ама и она не ми харесва. Тогава не го моли. Избирай си ти. Брати и сестри, да се помолиме на Господ за внучката на сестра Цветанка от Банки на 18 години е, за промяна и за вразумяване. Амин. Има много внучки и внучета, които имат нужда от вразумяване. Да се помолим за Николай, Господ да го укрепи с вяра и упование в него и Мяна, сестра Цветанка за Николай. Господи Исусе Христе, помилвай ни всички деца и внуци на цял народ. Помилвай и моето семейство, съпруг, деца и внуци. Помилвай и целия ми род. Амин.
Благодаря ти, Господи Исусе, слава, слава, слава на името ти, сестра в Господа. Амин, амин. Така за света четахме. Има ли други нужда? Брат Пламен. За 2 годишния Алик да се молим, че е болничък. В болница? Да. Как се казва? Алек. Алек. Друг сестра Розалия. За Кристина да се помолим, сега пак се разболява нещо. И нападенията са всеки ден, просто много тежки са. Вече няма. И за съпруга ми Васил, защото кашлица от песента някъде влачи и не му минава, въпреки че много мерки взема. Не знам, Бог знае. Добре. За една жена, Мария, тя е вярваща, болна от Паркинсон. Дъщеря и Диана молим да се молим за майката в тежко състояние. Лекарствата не помагат много. Мария се казва Паркинсон. Добре, Мария. Да, и за мен е за щитовидно. Да се молим и за кардиолозката. Как беше мито? Марийка Райкова. Господ да я помилва. И тя каза проблеми с децата. Ами, да се изправим. Чакайте. И за мен е, че нещо болките преминаха в тазобедрената става с много силни и вълча. Да. Гимнастика повече. Петри, за Теодора и Павел да кажа. Теодора и Павел и за мен са. Да не забравяме Теодора и Павел, има и в списъка. Некои знае ли Ради и майка му дали заминаха за Гърция? Те заминаха с майка. А? Казаха, че ние се видяхме предния ден, кой ден беше и че на другия ден чаках кола да дойде да ги вземе. Тая сутрин ще заминат? Не тая сутрин, преди няколко дена. Преди няколко дена? Той беше тук и каза, че в четвъртък заминават. Във вторник. И те търсеше тебе някакви дрехи да помажеш за хора там, обаче не можа да се свързи. Еми аз не можах да дойда, искаше и книги. Аз го търсих 2-3 пъти, телефона му не е изключен, дава свободно. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим ти, че това слово, тия предупреждения са дошли до нас. Благодарим ти, Господи, че тая Библия е напечатана в България и българския народ да чете и да се вразумява. С пълна сериозност четем тези думи за първото възкресение, когато ще възкръснат онези твои деца, които искрено са те приели, искрено са се старали да изпълняват думите ти и словото ти. Амин. Както ти казваш, ако ме любите, ще пазите словото ми. Амин. И за това те молиме, Господи, да ни помогнеш да се освободим, да се оттърсим от всичко това, което ни държи за този свят, за тая земя и да гледаме нагоре към небето, откъдето ще дойдеш, както ангела каза на апостолите галилеяни, какво гледате този Исус, който се възнесе от вас, така ще дойде отново при вас и ние знаеме, че ти ще дойдеш, Господи. Амин. И църквата и духа казват, дойди, Господи Исусе. Слава да бъде на името ти. Съжаляваме за всичко, с което сме ти оскърбили, с думи, с мисли, с дела, с поведение. Прости ни, Господи, смили се за нас и помилвай ни. Пораси ни с твоята кръв и очисти ни от всяка наследствена обремененост, от всяка клетва, проклятие, заклинание, магиосничество,
Разрушавай делата на дявола в живота ни и в живота на семействата ни. Да, Господи. Молим те, пази Твоя народ, Господи, пази Твоите чеда в чистота и святост. Ето, моля Ти сега за брат Иван и сестра Мария, ето Ти ми показа, че минават през някаква кал. Страшна е картината в техния дом с това момиче, което си удра главата, което им създава толкова неприятности. Молим и Ти за сестра Розалия и с нейната дъщеря. Молим и Ти, Господи, Ти измъчени до домове. Развържи ги, освободи ги, пусти ги на свобода. Господи, смили се за тия хора, за които ние сега ще Те помолиме и Те молиме, нека Твоята воля да се изпълни в техния живот. Молим и Те за Мариан във Велико Търново, на който му е направена операция от раните за залежаването. И ние Те молим да помогнеш, Господи, да завехнат тези рани. И Той да се възстанови. И както започна да го възстановява, съвършенно да бъде и церен. Алелуя. И да се прослави името Ти в неговия живот. Да. Молим и Те за брат Кънчо и майка му, която е болна. Помилвай ги и благослови ги. Милост за брат Тодор от Герман, който има главоболие, натрапчеви мисли. Молим и Те за сестра Петя, предстои операция на окото. Господи, Ти хвани ръката на лекаря. Молим и Те, не допускай никакво осложнение, но да бъде и церено това момиче и да се прослави името Ти, а и то да се укрепи във вярата. Молим и Те за Стоян на сестра Таня, освободи го от депресията. Молим и Те за Надежда и Виктор, подари им детенце, Господи. Молим и Те за Наско и сестра Деси в Германия, и цари Деси, и премахни болките в тазобедрената става. Молим и Те за брат Валерий и дома му и трите му дечица в Германия. Благослови ги, пази ги, помаги. Милост за брат Методи и дъщерите му в САЩ. Благослови ги, Господи, Методи е счупил ръката си, доколкото разбрах, да зарасне правилно, защото без ръце как ще управлява този голям камион. Ние Те молим и цари ръцете му. Молим и Те за Георги и неговото семейство в САЩ. Молим и Те за Димитър, Станка и Кирил в Чикаго. Молим и Те за Никола, думът му, двамата му синове с Нахите и внуците му в Чехия. Молим и Те за Румяна, Мишо и Тодор в ЮАР. Доведи Ти Мишо до спасително покаяние, освободи го от демона на алкохола и на цигарите. Милост за сестра Натка от Ловеч. Ето тя се обажда, щом се помолиме за нея. И тя е освободена от депресията, но след това отново се връща това състояние. Господи, открий ни на нея, лично или на нас, каква е причината този нечестивец отново да се връща и да я атакува. Моля Те за изцелението на щитовидната жлеза на сестра Петя, изцеление на щитовидната жлеза на сестра Елия, изцели и хранопровода й. Молим Те за брат Антонио, Господи, изцели тялото му, премахни всяка болка. Молим Те за Русица Ганева, изцели щитовидната жлеза. Милост за Йосиф и Калинка в Балчик, за сина им, за дъщеря им и за семействата им, опази ги от атаките на лукавия. Бронирай дъщеря и семейството и срещу магиосничите и окултни духове, които свекървата изпраща. Молим Те за Йосиф и Хилда в Израел. Бронирай Йосиф и освободи го от магиосническите атаки. Разруши делата на магиосниците, окултистите около него. Милост за сестра Юлия от Плевен. Господи, благодари ми Ти за изцелението й. Също Те молим за сестра Маргарита, вдигни от леглото й. Милост за сестра Сашка, за дома й и сина й в Плевен, който е тръгнал по криви пътеки. Развържи го и цари го. Молим Ти за сестра Петка и Елтани, дъщеря и внучетата й от Добрич.
Молим и ти за Кристина и Емилия, болни и двечките от шизофрения. Господи, благослови майка им, Теменушка и баща им Николай. Господи, смили се за тия измъчени душички и за той дом измъчен. Молим и ти за Стефана, освободи от това разстройство, това демон на биполярно разстройство. Мило за сестра Анна, изцерия от Паркинсона. Господи, молим и ти за Мария от Паркинсон, която сестра Елия предложи. Милост за семейството на брат Кирил, за съпругата му Елена. Особено те молим и за Владимир. Разчупи вирегите на тъмнината, Господи, освободи го от тая тъмнина. Милост за сина му Кирил. Молим и те за сестра Мери, Димитър и Иван. Благослови Димитър, Господи, защити го. Молим и те за Василена, защити я, Господи, от атаките на лукавия. Господи, благослови сестра Валерия, благодарим и ти за изцерението и освобождението и благодарим и ти, че е вземала твърдото решение да се откаже от пастируването, да бъде пастирка. И ти веднага си поддействал и тя е била изцерена. Молим и ти за сестра Иванка и Радите, може би пътуват за Гърция или са заминали там, където са, помага им, Господи. Смили се за Цветан и извърши изцеление и победа на всичките му проблеми. Мило за сестра Василка, мир и спокойствие и изцеление дай в дома и на нея. Мило за сестра Нина, благослови синовете й, Иван и Кирил, Господи, пази ги от всяко зло. Мило за сестра Мария Штурм в Германия, благослови децата и внуците й. Мило, Господи, за сестра Хавина и цари, и превъхни болките в кръста. Освободи я, Господи. Ето тя беше между нас. Няколко дни след молитвата беше добре и болките се върнали. Не знаем и причината. Ако нещо греши, изобличи я. Смили се за баща и майка й. Смили се за баба и за дядо и всички са вярващи. Господи, благослови брат Йордан и сестра Васка. Милост за сестра Емела и цари и помилвая. Милост за царка и цари и помилвая. Милост за сестра Кинка, милост за Димитър. Освободи го от натрапчевите мисли. Милост за сестра Кичка от Хасково. Освободи от депресията. Господи, молим ти за брат Павел и сестра му Теодора. Имат голяма нужда от теб, Господи, от твоята пряка намеса в живота им. Милост за Русица, Йонка и Ангел. Господи, молим и ти за този нейн приятел. Самир ли се казва, че къв беше от Египет? Хусам. Хусам. Той иска да бъде освободен от алкохола, но не може. Помогни му да се вразуми, защото ще разруши черния дроб и бъбреците и няма кой да му помогне. Дай му сили да отсече и да отрече демона на никотина и на алкохола. Милост за сестра Верка, нормализирай кръвното и налягане. Мощен и силен си, Господи. Милост за сестра Здравка и цари слуга, зрението и болките в кръста ей. Благослови сина и снаха ей. И особено те молиме за нейните внуци. Господи, помилвай ги, слава Тебе! Милост за брат Александър, Евгений, Павлина, Росен и Радостинка да си намерят другари и да създадат семейства. Помогни им, Господи, в това техно желание. Милост за сестра Цецка, за Васил, Иво и за Антонет. Освободи Иво от цигарите, от алкохола. Милост за сестра Ваня, за дъщерите и зетовите и за целият дом и род. Милост за брат Димчо, за сестра Гергана, за сестра Ваня. Дай им съвършено здраве и съвършен мир в дома им. Милост за Димитър, промисли за Красимир, Господи, за работа. Освободи го от тия приятели, с които се събира, да не го въвлекат в демона на алкохола. Милост за дома на Неделин, благослови
съпругата му, дъщерите, зетовите и внуците му. Господи, молим Ти за брат Панталей, появили са болки в кръста, в тазобедрените стави. Господи, изцели го и премахни тия болки. Благослови съпругата му, теменушки и сина им Христо и пази ги от всяко зло. Молим Ти за брат Димчо, за брат Минко, за дома, дъщеря му, зет му Троян. Молим Ти за брат Пламен, за сестра Нева, за майка му Веса, за Мартин, за Стела, за Елиса, за Димитър, Мануела и молим Ти, Господи, за съвършено изцеление на това детенце Кристиан. Милост за сестра Мария, за дъщеря й, за сини, за внучката й и те молим, Господи, доведи Радослав до спасително покаяние и освободи го от робството на алкохола. Разчупи веригите на алкохола и пусти го на свобода. Мило за брат Иван, сестра Мария, за Тервел и Орданка, Господи, това момиче обладани от бесове. Ето, имало са проблеми и с полиция, и с съседи. Ние те молим, Господи, развържи от този бяс, който я кара да вилне. Смили се за брат Георги, за Теменушка, за Петя, за Ралица и за Павел и цели съвършено Ралица от настинката. Милост за сестра Иоанна и за Кирил, мир и здраве дай в духа, душата и тялото на Кирил. Молим Те за сестра Ценка и развържи Емил от ината му, развържи го от религиозният дух и настроение против евангелските християни и развържи го и пусни го на свобода. Молим Те за Яни от Бургас, депресиран. Развържи го от депресията и освободи го. Милост за Цецка и за брат Николай. Боже, утвърди брат Николай във вярата, освободи го от всяко притеснение и смущение и промени за другарка в живота му. Молим Те за Снежка, има проблем с храносмилателната система и цели и помилва я. Господи, милост за сестра Марта и за Николай. Освободи Николай от този демон, който го разиграва. Освободи го това бяз, Господи. Милост за брат Мариус, изцери духа, душата и тялото му. Милост за сестра Стефка, оперирана е в град Варна, изцери и помилва я. Господи, молим Те за сестра Мария, за Надежда, Ивана и Лили от Пещера, благослови ги. Господи, молим Те, ето имало откровение отново в Пещера, че ще вари сяра върху този град. Ние те молиме, Боже, защити този град и дай спасително покаяние на жителите на Пещера. Да, Господи. Милост за сестра Елена и тримата и синове, болни от шизофрения, двамата са близнаци, 30 годишни. Господи, смили се за това семейство. Господи, смили се над България. Тоя народ лети по врачки, гледачки, магиоснически и децата им са болни от шизофрения. Милост за Методи, за майка му, баща му и сестра му. Освободи това момче от веригите на мрака. Господи, аз го помня като бебе. Лекарите казаха, че няма да оцелее. А ето той вече на 20 години. Но лукавия го е настроил против баща му и сестра му. Господи, говори му на сън, говори му в нощно видение, да види, че това са истински му баща и истинската му сестра, да ги обикне и да ги приеме. Смили се за Атанас, който е болен от шизофрения. Молим Те за брат Атанас в Ахелой, благослови го, давай му здраве, сили и дълъг живот. Милост за Николай, който му предстои операция. След операцията е изпаднал в депресия и отвърля вярата и не приема роднините си. Милост за сестра Паришка от град Видин, която е болна от рак на дебелото черво. Води я към спасително покаяние по мирния договор, за да бъде развързана и царена. Милост за сестра Мария от Мексико,
Изцери духа, душата и тялото й. Имо за сестра Стефка, съпруга и трите деца. Благослови ги и помилвай ги. Молим те за Ели и баща й от Герман. Помилвай ги и благослови ги. Молим те за здраве и целение на Светелина и майка и Валентина. Молим те за брат Йордан, който е между нас тук. Изцери краката му, освободи говора му, освободи го този демон, който го е вързал. Разчупи веригите на мрака и пусти го на свобода. Благослови дъщерите му и съпругата му. Господи, пази ги и помаги. Молим те, Господи, за брат Слави и дъщеря му Руми. Промисли за работата им в Германия. Молим те за Снежана и Анелия, за съвършено и царение на Анелия. Господи, молим те да я видим между нас. Развържи духа и освободи душата й. Освободи, Господи, тялото й. В името на Исус болести духове, лъжливи духове, напуснете тялото на Анелия. Отивайте там, където Бог ви е определил място. Господи, изпълни я с дух на сила, на любов и на себевладение. Молим те за сестра Галя, за дъщерите и за зети и внуци. Мило за сестра Христина и цари, болките и Господи и цария. Молим те за сестра Маринка, Господи, и за майка, която е паднала, и цари майка, и дай съвършено здраве. Молим те за брат Ангел и за неговия дом и род. Мило за Томислав, Тодор и Самуил. Мило за сестра Вяра. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти, алилуя. Смили се, Господи, за брат Светлин, за дома и чадата му и дай му да намира благоволение пред колегите и началника си. Молим те за сестра Бойка, за дъщерите и за зетове и за внуците и особено те молим и за нейната свекърва, ако все още е жива, върни от смърт в живот. Молим те за брат Тодор, за съвършено и царение и за благословение на дъщеря му. Молим те за брат Виктор, за дома и чадата му. Молим те за сестра Виолета, за дома и родствениците й. Молим те за Бойка Колева, за и царение и благословение. Промисли и за работа. Молим те за сестра Богина, за дома и чадата й. Молим те за Иван и Пепа и децата им. Молим те за Красимира, за съвършено и царение от Лешкиге. Молим те за другата Красимира, освободи от този натрапчив лъжлив дух. Господи, молим те за брат Петър, има нужда от Твоята директна намеса в живота му. Развържи го, освободи го от този дявол на мултиплена склероза. Помилвай майка му. Молим те за сестра Иванка от Етрополе и цария съвършено. Господи, помилвай сестра Полина, майки, баща и брати, племениците им. Здраве, сили и живот дай в техния дом. Молим те за сестра Веска и цария от Бесанието. Дай мир и радост душата и благослови съпруга и дъщерите им. Молим те за брат Иво, за дома му, за дъщеря му. И царението, съвършено и царение на баща му. Амин. Милост за сестра Светла, Господи, помилвай я, мир и радост, дай душата й. Молим те за сестра Ана и Марах на Коремната област. И цария, Господи, помилвай я. Милост за сестра Ана Захарева. И цари стомаха й, дебелите черва. Господи, благослови сестра Катя. Благослови дъщеря й, благослови сина й. Ето той, тя е допуснала, не е искала да го кръсти, докато стане голям. Той сега е на 18 и 20 години, нито иска да се кръщава и е напуснал вярата. Моля те да й простиш на сестра Катя за това, че е изхвърлила картините, иконите с библейски сюжети. Господи, прости, защото я мъчи тая вина, сега я освободи от дух на вина. А такива учители
Лавоните ги разкрива и изобличава, че са лъжци. Господи, докарай ги до покаяние. Молим те, Господи, за сестра Ева, която е болна от Паркинсон. Тя е католическа християнка, но ние те молим, като знаем, че за тебе няма католици и православни, но има Божии чада. Смили се за нея и развържи и освободи я. Милост за сестра Искра, премахни болките в кръста й. Господи, благослови сестра Мария Карайкова, благослови децата й. Господи, толкова е старателна, благослови я, тя се грижи за твои деца. И те моля за другите лекари, за доктор Павлов, за другите, които се грижат там в спешните отделения. Сили им давай, здраве им давай. Ето те се грижат за здравето на другите, а ти им давай на тях крепко здраве. Моля те за брат Янко, за Катя, за синовете, за дъщерите и внуците. Молим те за брат Димитър Чолаков от Плевен. Благослови го и цари тялото му и благослови църквата. Молим те за брат Николай, църквата в Ловеч. Молим те за брат Виктор и църквата в Видин. Молим те за брат Станко и църквата в Дупница. Молим те за брат Павел и църквата в Ветрополе. Молим те за брат Енчо и църквата в Девин. Господи, моля те директно да ръководиш брат Енчо по тия писание братска любов, да не се появяват неща, които може да бъдат за спънка на хората. Милост за Трендафилка от Казанлък. На трапчеви мисли развържи Трендафилка и пусти я на свобода. Милост за Светлана от Пловдив, освободи от страховете. Милост за Виктория, 18 годишно момиченце, което има проблеми, има кожно заболяване и изцери го и помилвай го. Господи, молим те за Владимир, 45 годишен, той е доктор по професия, но има проблеми, болен от псориазис и с болки в кръста. Наистина писано е лекарю и цери сам себе си, но ние те молим лекарю над лекарите да се смириш на този лекар, да го докоснеш както и цари. Сестра Елена Занкина от псориазиса и цари Владимир от псориазиса. Господи, помилвай го. Слава да бъде на името ти. Молим ти сега, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Каквото неискреност и лъжа има в нас, корени ги, Господи, и научи ни да говорим истината, да проповядваме истината и да не се плашим от истината, защото истината е Бог. Слава да бъде на името ти. Молим ти, Душе Святи, сега със силата на изцарението. И ни от глава на глава, от сърце на сърце, с изцарителната сила. И изцарявай, премахвай главоболия. Изцарявай уши. Изцарявай очи. Изцарявай хранопроводи, изцарявай стомаси, изцарявай жлъчки, изцарявай панкреаси, изцарявай язви, гастрити, колити, изцарявай бъбреци, изцарявай кости, изцарявай стави, изцарявай кожни заболявания, изцарявай черен дроб, изцарявай бел дроб. Изцарявай сърца, нормализирай кръвоносна система, премахвай тромби, флеболи, изцарявай кръвоносни съдове, изцарявай ръце и крака. Господи, изцарявай Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Изцарявай, Господи, душевни заболявания. Тие, които ги споменахме, бъди милостив към тях. Изпрати армия от ангели да воюват за Деси, да воюват за Кристина, да воюват за другата Кристина и за Емилия, да воюват за Яни
и всички други, които са демонично натоварени. Господи, прати ангелите си, развърши тия млади хора, чуй молитвите на родителите им, чуй молитвите им, Господи, да настане мир в домовете им. Освободи ги от веригите, с които лукавия ги е поробил и ги измъчва. Слава да бъде на името ти! Сега те молиме, Господи, да чуеш всяка молитва за тия хора, които беха предложени, за тия бележки, които беха прочетени. Молиме те да отговориш на всяка тайна молитва, Амин. Според Твоята блага воля, Алилуя. И да им въздадеш наяве, да, Господи. И радостта им на тях и на нас да бъде пълна. Да, Господи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която Твоят син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страдан, и непогребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, молитва за дрехта. За дрехта. Господи Исусе Христе, дошли пред Тебе с вяра, ние заставаме пред Тези дрехи с молитва за изцерение на дадите ми хора. Те се надяват, че ще бъдат изцерени, защото няма по-добро изцерение от Твоето изцерение, Господи. Затова ние те молим, погледни милостиво на тези страдащи болни хора и ги изцери според вярата им, Господи. Амин. Вярвам, че ще чуеш техните немощни молитви и ще изпълниш техните копнежи и желания. Амин.
Моля се и за това тук събрание, за което до сега се молихме за много човеки, болни от различни болести. Вярвам, че ще чуеш и тези молитви и ще чуеш молитвите на хората, които имат проблеми, било то здравословни и каквито и да било други в тук присъстващи на това събрание. Всяка тайна и явна молитва да бъде изпълнена според Твоята воля, защото знаем, че Ти си вездесъщият Бог и Ти изпълняваш всичко, което намериш за добре по Твоята воля. Благодарим Ти за абсолютно всичко, което си направил за нас до ден днешен, за това, че си ни опазил от всяко зло и ние сме живи и здрави до ден днешен. Вярвам, че и за напред ще ни закриляш и ще ни помагаш и ще ни насърчаваш да вървим по славния път на вярата, за да стигнем до Царството Небесно. Амин. Амин. Така, може да следните, ако има някакво видение или откровение, да бъде изповядано. За Мариан с... Да, Мариан. Ти си техник човек. Две такива работи, брат Петър, и тук се пускала Марина. Да. Не знам, гъба ли се прави, се трябва да се улуц, прави се. Това нещо виждам. Две работи, ла Марина. Да, прежда, тяга. Защитовидна жала, влеза ти спомена, Карен, сестри. Виждам, газената лампа на времето ти имаш някъде в книгите, газена лампа. Хубаво така стъклото и беше позамръцкано, по едно време мерна си една така с чисто стъкло. Ама не видях да ни седа. Кои са тия сестри? Защитовидните злъзи, като ги почна да ги изрежеш, виждам на два пъти газена лампа. Да, един момент, Ради и се вади по телефона и каза, че неправилно тълкува видението и сподели там за няколко неща. Първо, вика, имате имаше видение, че някаква сестра се е качила на някаква каруца и пътува някаква файтолни каруца. Тая жена се води по акъл на някой друг, чете словото, а върви по каруцата. Имаше някой свири на цигулка, друг на свири на пиано. Това са хора, които искат да бъдат диригенти. Искат да командват, искат да бъдат първа цигулка. Нали? Имаме такива откровения, Господ дава и Той е прав, че трябва да чакаме, да видиме, да се мислиме и ако се даде някакво тълкование на другите, нали? Какво означава тая лампа? Аз имах един сън, аз съм го описал там, в пътя към Исуса, че съм учител и преподавам на войно в казармата и обещавам такава газената лампа. И обещавам, състои се от резервуарата, горивото, фитил, лапено шише и така нататък. И им обещавам сега, ако фитила е много напред, лампата пуши. Ако е много малко, лампата не свети. Какво означава това? Ако мълчим и не свидетелстваме, къде ни е светлината? Обаче, ако много приказваме, почваме да пушим. И ставаме досадни на хората. Това означава. Почваме да пушим. Затова внимавайте, като благовествате, ако видите, че хората им досаждате вече, блъквайте. Или се противат, не искат да слушат. Остави го. Остави го, щом не искат да слушат. Обаче, ако те пита за вярата ти, не се страхувайте, както е писано. Нали? Та всеки от вас трябва да бъде готов да даде отговор.
за своята вяра, за своята надежда, да даде отговор на хората, когато те попитат. Това означава с тия сестри, които имат проблеми, че много говорят. А силата ви е в мълчание и упование. Когато се молите за нещо и чакате от Бога, чакайте го с мълчание и упование. И упование, че ще стане. Когато говорите за Него, много се говори за Него, вие сами ще усетите, че вярата ви оскудява. Защото като говорите на невярващ човек, той ви ограбва. Самия той не вярва, казва, че ти цели Господ, нема да ти цели. И вярата ви оскудява. Така че имайте предвид това, или сестри, които имате проблеми с щитовидните жлези, говорете, но добре настроен фитил. По-натам. За Паркинсон спомена един двама души за Паркинсон. Да. Виждам брат Петър един V-образен двигател, да. Многоцилиндров такъв. Все едно са прозрачни цилиндрите му и се вижда по това как казва. Ами има сила за изцеление, тя е в Бога, но тия хора трябва да повярват, че Бог ще ги цели. За Петя, операция на окото, значи виждам един мъж, на времето имаше един американец, който дойде тук, Ричард Рам, той имаше такава превръзка на окото, черна превръзка. Е, този мъж го виждам по същия начин, с черна връзка на дясното око. На дясното? Да, така го виждам. Господ да е на помощ на Петя. Ще продължим да се молим и той да извърши операция. Ама на Петя е лявото око. Аз го виждам дясно. На Петя е лявото око. Да, да, да. Но той вижда дясно. Това е друг. Той... Това вижда мъж. Нали? Мъж виждам с дясно превързване. А не къв мъж. Михаил, който е с демон на алкохол, виждам един телефон, стационарен, с шайба от старите телефони. Това виждам. Самия той трябва да се обади. За Надка, която има безпокойство и която, като се молим, се успокоява, виждам една стрела, ама стрелата е на пода, така легнала. Да не би тя пък нещо да кълне или стрелата е нещо да спре, да спре, да ротае, да кълне. За Теменушка, Николай и техните дъщери, които са болни от шизофрения, значи от тия дървените коли, нали, които се тегват от добичета, те тегват с две въжета една такава кола, обаче по разорана земя. Разорана земя и те дърпат и им е доста тежко. Много им е тежко върхите, много. Тие две деца болен шизофрения, страшна работа. Така. Сега за Русица, Ангел, Йонка и Хусан. Просто чувам въпроса къде са. Не са в църквата. Е, не са. Русица е тук. За да им се чуят молитвите, трябва да са в църквата. Те не са болни, тежко болни на лево. Така, за безбрачните хора, които искат да си намерят партньори, семейни събирания, семейни молитвени събрания, такива, за семейство. Безбрачните да идват на едно събрание през седмицата и да
да общуват. Да се направи такова събрание. Да, да. За Пантелей. Виждам един войник в парадна униформа, който марширува. За семейството на брат Пламен. Трябва да почне да маршируваш вече, това е. Не виждам го съвсем ясно. Тия имаше на времето едни войници, още от 1800 не знам коя година, френски войници, които вървеха в боя, те беха с парадни униформи, вървеха в боя и такъв войник виждам. Е, парадна униформа и в бой. За семейството на брат Пламен виждам малък кръгъл венец. Малък? Значи малък кръгъл венец, цветя с зелена част. Еми, спасение на целия род. Амин. Тази жена, която е болна от рак в Видин, изповед по мирния договор. Надявам се, че го е направил. Пастирите и техните църкви, за които се молихме, няколко църкви, виждам една зелена морава и на нея жълти глухарчета. И това е последно. Глухарчета, не овци, а глухарчета. Не, глухарчета. Друг, има ли някакво откровение? Че после, като излизаме на вратата, ми ги говорите. Ако има, ела тук и кажи. Ако нема, алелуя. Може да ми дадеш вишчето? Кога в понеделник ще ти говориш? Сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, Амин. С домовите ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. И църквата му в цяла България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Hallelujah.
нови срещи. Другия път, Господа.